Его да ни видят хората. Там снимай това, бе. Грунштадт, Германия, ето. Грунштадт, Германия. Велик ден, тук го караме, Велик ден. Велик ден е тук. Да, на Грунштадт, ето масата. Тук да се види хората, че не пиеме, пие се квалитетни маркови, не е такива какви да са, не пиеме. Трябва да се знае, всичко е актуално, просто много. Тук се прави фиш. Че да не заговори фиша, че... Чай да ми види къде. Фиша да не загори. Тук сме се събрали, просто Велик ден ще правим тук. Само че Великденския заек го нема, ама... Нищо. Казат, че дойде после. Великден сладне ще дойде. Така че имаме нощатка да го панем. Издивай. Чекай, ето... Видят хората, каме си на здраве. Айде, на здраве. На здраве. Да. Пият си марково уиските. На здраве, чук. Чук. Не да видят. С яйца сме се подготвили. Не сме случайни. Ето. Шарени яйца. Козунак имаме. Ето да го видят и него. Козунак малко е някакъв немски, ама... Нищо. Пак е квалитетен, нали? Немско производство, Made in Germany. Просто